втора част на това видеоклипче, да се разсмиваме, така че преди някакъв път беше вразовчет ми, тъй като... Сега ти не беше. Да, в предния епизод или предния клипче беше той първи, после... после тя беше, сега съм аз. Но, преди да гледате това клипче, отидете в моя канал и гледате първото клипче, така че... Първата са аз. Да. Нека да се започваме. Алекса. Гледайте първата серия и се абонирайте. Гледайте първата серия и се абонирайте. Кой са там те луди? Ето на така. Той са. I'm a cat. I'm a cat. Да си се обичите. Мяу! Мяу, мяу, ми мяу. Мяу, мяу, ми мяу. Лайки, моля. Мяу, мяу, мяу. Айде ти си. I'm a cat. Ти копира се. Как? Я си чега направихте. I'm a cat. No, you're not. I'm a cat. Wow. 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 Now. Мяу. Мяу, мяу. You are ballerina cappuccino, no packet. Се си бака. No, you are back. Among Us. Нека да отиваш надолу. Надолу. Спасете ме. Спасете ме от него! Help me. Спасете ме. Help me. Добре, нямам да разпивам аз, а той ще разпива. Ами ти не беше. Аз размивах вече. Ама ни смъжихме. Ни смъжихме. Ти дори не разсмя. Да, Ти беше много смешно. да знам. Много беше смешно, когато беше котка направо. Беше много смешно. Спокойно, приятелката на Криси събори камерата. Събори камерата. Не виждаш вече. Да, не ще видя. До края. До края. До края. Не. Добре, силно. Я пак го направи. Изгървам една минутка. Що се заблякох. Криси. Да. Къде ми слушате телефона? Там? Го е. На маста. Добре, на масата. Абонирайте се и лайкнете това видео. Що сме пичове. Има две момичета в компанията и едно момиче. Да. Големи пичове сме. Пички. Така, който и да го гледа това видео, искам да се абонира за канала, защото... Защото... Аз имам 20 минути, 30 минутки по-бързо. Така че... Абонирайте се за канала за Sunshine Тока, така че ми... Тока-пока! Goodbye, лайкнете, абонирайте се с камбака. Спираш ли го? Няма да спираме. Така че абонирайте се. С камбанка. Да, цъкнете я, разбийте я. Каквото искате да направите, цъкнете я. Така че... Просто чупете телефона си да се абонирате за нас. Да.
Кажете на майка си, на баща си, на сестрите си, на братовчетките си, на приятелите си. Кажете си на... баба си, дядо си. Вземете телефона и се абонирайте. И кажете и на съучениците ви да се абонират, защото съм сигурна, че има доста вкусови. 24, 20 повече. В наша класа 24. Ако има 100 лайка тук, чакайте и... Чакайте лайв, ако имаме 100 абонати. Или лайка. Каквото и да е. Така че чакайте лайв, цукайте, лайв. разбивайте всичко. Вау, много яко! Аплодисменти за този млад мъж! Трябва Имаш стай. една бира от мен. Трябва стай. Не бе. Вау, не мога сега да се отворя. Какво се случи тук що в историята на България? Вижте ги. Вижте ги. Колко са зле. Като ще ръко се случва. Но, къде? Тя ми не би. Не, вярно би. Още имам 2 часа и 30 минутки. Спираме ли го? Чао!